също ще помоля всички да си спрем микрофоните и видеото. И смятам, че по-голямата част от вас, които са искали да влезете, вече сте влезнали, така че ще започнем. Както споменахме и малко по-рано, днес основна тема на нашия разговор ще бъде остров Санторини, като ще насочим вниманието ви към хотелите, които предлагаме за предстоящия сезон, както и за допълнителните екскурзии. С мен ще бъде, ще представя също така и колегата Ивайло Дилов, като сега ще му дам няколко думи да каже във връзка с така, общо за самия остров Санторини, а след това ще продължим с представане на хотелите, след хотелите допълнителните екскурзии и после време за въпроси и отговори. Конкретно, така че, Иво, заповядай. Здравейте, колеги! Приятно ми е да ви се представя. Ивайло Дилов се казва. Може би с повечето от вас се познаваме. Може би с някои от вас сме пътували на красивите места в Гърция. Екскурзовод съм от над 30 години. Последните няколко години имам удоволствието и възможността да работя с Абакс. Както каза колегата, по-миналата година бяхме на Корфу. Миналата година, 2019 на Корфу, 2020 нямаше нищо. 2021 на Крити. Сега подготвяме вече остров Санторини, една прекрасна туристическа дестинация, световна туристическа дестинация, малък остров, само с 76 квадратни километра площ, но с 1,5 милиона туристи годишно. Остров Санторини е един от най-южните цикладски острови, в Егейско море се намира, на около 240 км юго-източно от столицата Атина и на около 120 км северно от остров Крит. Така споменахме Крит миналата година, когато бяхме с туристите на остров Крит. Една от екскурзиите ни беше еднодневно пътуване до Санторини. Едно прекрасно изживяване за всички. Въпреки, че моят съвет и моето мнение, че човек за да види Санторини, за да усети красотата на Санторини, да се порадва на гледките, трябва да е на Санторини между 5 и 7 дни. Тоест 1, 2, 3 дни не стигат за нищо. Санторини е малък остров, но с много красиви места за разглеждане. Там са прочутите бели къщи с сини врати и прозорци, бели църкви с сини куполи, прочутата цикладска архитектура, архитектура, която може да се види на почти всички цикладски острови. Разликата с Санторини е, че това е остров, образуван при изригването на вулкан преди около 3600 години и гледките от калдерата са невероятни. Да ви разкажа още няколко интересни неща за Санторини. Според историята, според Херодот, остров е образуван преди около 3600 години. До тогава е бил кръгъл и се е казвал Стронгили, което на гръцки означава кръгъл. При изригването на вулкана, голямото минойско изригване, датирано е горе-долу от специалистите между 1614 и 1613 преди Христа. Това изригване разкъсва острова на няколко части. Остров Стронгили, нали, стария античен остров, съвременният остров Санторини, остров Тирасия срещу него, и двата са населени, и едно малко бяло островче, необитаемо, казва се Аспрониси, белия остров. Тези три острова заобикалят калдерата. Когато отидете на Санторини, може би сте ходили вече, много често ще чувате думата калдера. Това според специалистите, това е дума от испански език, означава казан. Според океанолозите, сейзмолозите, калдерата се образува, когато изригне един вулкан, всъщност това е гърлото на вулкана. Водата е между тези три острова и площта на тази калдера е около 84 квадратни километра, като дълбочината на калдерата е между 300 и 500 метра, но има места, които още не са изследвани толкова е дълбоко. Това е кратера на вулкана. Последните 2100 години в района на Санторини, особено в калдерата, има 14 вулканични изригвания, 13 са в калдерата и 14-то е от източната страна на Санторини. Един вулкан, казва се Колумбус, 1650 изригва.
Та тези изригвания в калдерата образуват две малки острочета, паля камени и неа камени. През годините те са си променили формата, в зависимост от силата на вулканичното изригване, като за последен път е имало изригване на Санторини на вулкан 1950 година, като то продължава само две седмици и не нанася особени щети и проблеми за хората на острова. Та, на тези два острова, Паля камени и Неа камени, има в момента на по-големия Неа камени има активен вулканичен кратер, но това ще ви разкажа малко по-късно, когато стигнем до екскурзиите. Това е една от екскурзиите, които нашата туристическа агенция Абакс предлага за туристите, които почиват на остров Санторини. Не Санторини, особено това, което издържа хората и това, което се занимават хората, е туризма. Покрай туризма е развито и земеделието или по-скоро лозарството. До толкова е развито лозарството, че от 76 квадратни километра площ на Санторини, около 25 квадратни километра са заети от лозя. Винопроизводството е много сериозно застъпено, тъй като туристите пият вино, купуват вино за вкъщи, а и много вино се изнася в други страни. От остров Санторини се продава. Така че това е много сериозно перо за печалба на местните хора, докато в миналото на остров Санторини е било, какво да ви кажа, голяма мизерия. Не е имало ток, не е имало вода. Говориме миналото преди 1960 година. Хората се занимавали основно с дребни животни, животновътство. Имали се кози, магарета. Те и сега ги имат, нали, тези кози и магарета, но вече имат по друга причина да ги гледат магаретата, заради туристите, заради разходките. А едно време магарето е било основното животно за превоз на стоки на Санторини. Занимавали се също с корабоплаване. Края на 19 век, най-северната част Гратия, по-късно и за него ще ви разкажа, е имало 2500 души население в този град и 130 кораба. С тия кораби се прекарвали вино и други стоки, като са пътували до Русия, Одеса, до Александрия, Египет и изобщо цялото източно Средиземноморие. Това е било основният поминък. Друго, което е било като поминък на жителите на Санторини, това е добива на пемза или, както те му казват, елафропетра. Това е камък, който примесен с хоросан е много сериозна здрава сплав за строителството, образуване при изригването на вулкана. И този камък е използван за строителството на Суетския канал, на пристанището Констанца в Румъния, Александрия в Египет и Истанбул в Турция. На тия пристанища е използван този камък. Но до 1975 вече приключва с добива на камък, започва развитието на туризма. Основната причина да тръгне туризма на Санторини е една много страшна случка. 1956 година на 9 юли, това е денят на Свети Панкрати, става едно много страшно земетресение на около 20 км североисточно. Остров Аморгос се намира от Санторини, там е бил епицентъра. Земетресение 7,8 по Рихтер сутринта в 6 часа. Около 12 минути по-късно удря второ силно земетресение, 6,9 по Рихтер. 53 жители загиват на Санторини, от които 14 деца. Цели остров е сринат буквално. До тогава на острова не е имало ток, не е имало вода. Било е много трудно за живеене и става още по-трудно след този земетръс. Голяма част от хората напускат остров Санторини. Но държавата взима много сериозни мерки. 1960 година се пуска за първи път ток. Сега има в момента две електроцентрали, които работят с дизел. И тогава пуска тока 60-та година, постепенно започва до 70-та, 75-та, се строят първите хотелчета и вече след 80-та година, 85-та е бума на туризма на Санторини. Ние го усещаме малко по-късно в България, но спират се старите занимания, както ви казах, добива на камъни, корабоплаването и не се развито на Санторини. Правят второ ново пристанище след 1985-та година. Второ пристанище, до тогава пристанището било под столицата Фира, сега има голямо пристанище, Атинеос се казва, където акостират големите фериботи от Пирея. Всъщност това е един от начините за ходене до Санторини, както и за пътуване до съседните острови с ферибот, а оттам тръгват и корабчетата за вулкана.
По този начин хората започват да забогатяват постепенно, връщат се тези, които са имали имоти и къщи, разрушени след земетресението, започват да ги реставрират. Държавата налива много средства, дава много пари и по този начин тръгва туризма на Санторини. Днес, както споменах, 1,5 милиона туристи, особено лятото, на Санторини има ежедневно около 100 000 човека, около 15 000 е местно население, което си е постоянно на острова, 12 000 са местните, 3 000 са от други места, които живеят целогодишно на Санторини. Идва и много персонал за хотелите, за ресторантите, за магазините от други места на Гърция и чужбина, които работят на Санторини, и вече хиляди туристи. Ежедневно кацат около 30-40 самолета лятото. На пристанището идват 3-4 круазиери всеки ден, които стоварват хиляди туристи под столицата Фира, спира круизния кораб, разтоварват ги с корабчета и с лифта, който е построен 1981 година, със средства дарени от един богат местен жител, Евангелос Номикос се казва, дава 144 милиона гръцки драхми за този лифт, като казва, че иска печалбата. Той го прави, за да се развива туризма, и казва, че иска печалбата от този лифт да отива за общината, т.е. да се издържа общината и остров Санторини, да се строят пътища, болници, училища и така нататък. Печалбата е много сериозна от туризма, но хората не спират да работят. Постоянно се строят нови хотели, постоянно се строят нови магазини, заведения и всичко се върти около калдерата. Там са най-скъпите имоти, най-скъпите хотели с най-хубавите гледки. Всъщност калдерата, това е западната част на остров Санторини. Стръмните скали надолу и гледките са невероятни, докато от източната страна са всичките плажове. Тоест, повечето от нашите хотели са разположени на източния бряг, като основно има два курорта, където са хотелите. Това е един курорт е Камари, другия курорт е Периса. Всъщност разделя ги една планина Месовоно и Камари е от северната част на планината, а Перис е от южната част. Там са всъщност и най-хубавите плажове с най-хубавия фин черен пясък. То навсякъде е черен пясък, черни камъни, черни скали, всичко е вулканично. Като на Санторини има и червен плаж, малко по-късно ще ви разкажа за него, както и бял плаж. За него също ще спомена по-късно по време на разказа за туристическите програми, обиколките, които ще се правят на остров Санторини. После, ако имате някакви въпроси, вие ще ме питате относно остров Санторини. За екскурзиите ще разкажа допълнително. А сега колегата Теодор да разкаже нещо за хотелите, тъй като аз не съм запознат с тия хотели, просто не съм бил в тях и не ги познавам добре, за да ви разказвам за тях. Благодаря ви за вниманието. Благодарим и ние за описанието на Санторини и сега ще започнем с накратко представане на хотелите, които ще бъдат за предстоящия сезон, част от нашето портфолио, като в процеса на сезона ще добавяме нови, ще махаме някои от тези хотели, тъй като най-голяма част от тях са сравнително малък капацитет, но това е част от спецификата на самия остров. Като тук започваме с първия хотел, който предлагаме. Това е Аквабатус хотел 3 звезди, супериор по категоризацията на Абакс. Намира се в един от двата курорта, които основно предлагаме, както спомена Ивайло. Единия курорт е Камари, другия курорт е Периса. Този хотел се намира в сърцето на курорта Камари, в неговия център, като изключително близо е и черния плаж, както спомена. Има три вида плажа на Санторини. Камари се намира на така наречения черен плаж и там се намира и този хотел, като плажът е обществен. Така да не е към самият хотел и предлагат се чадъри и шезлонги, да се заплащат допълнително. В самия хотел има басейн, където чадърите и шезлонгите са включени в цената. Самия хотел е по-скоро бутиков, около 25 стаи разполага. Всичките в
обзаведени в малко по-различен стил една от друга, но всичките на добро качество и с хубави широки стаи, два бара, един ресторант. Като цяло, като малко снимки от самия хотел как изглежда, сравнително малък, особено ако го сравним с хотелите по другите дестинации, а и с хотелите по другите гръцки острови. Но като цяло това е, може би, по-различното за Санторини, че всички хотелчета са по-скоро от бутиков тип, отколкото от големи вериги и така нататък. Следващия хотел, който предлагаме, е Афродити Венус Хотел енд Спа, 4 звезди супериорен, отново се намира в Камари, на 4 км от летището. Зато насякъде говорим за едни изключително кратки трансфери. Разполага с два бара, един ресторант, три басейна, от които един е закрит. Така че дори времето да е малко по-лошо, но цялата ни програма е през лятото, така че няма да има такова нещо като лошо време. Нещо много важно, Wi-Fi-а е безплатен, като е в общите части на хотела и в стаите има сигнал. Има частен плаж, по-скоро каменист с черен вулканичен пясък, като и на плажа, и при басейна се ползват безплатно чадъри и шезлонги. Кърпите са безплатни също, което е важно и рядко за Санторини като цяло, тъй като на повечето места се заплащат и се сменят три пъти седмично самите кърпи. Малко снимки от хотела. Отново сравнително бутиков хотел с малко стаи, но с добро качество на предлаганата услуга. Следващия хотел, Албатрос Хотел 4 звезди Супериор. А той се намира в село Картерадос на 3 км от летището и на 10 минути от най-близките търговски зони. Като цяло с градски транспорт се стига до тези търговски зони на 10 минути пеш. Разполага с богата анимация, басейн с чадъри и шезлонги, ресторант един, два бара, като на около 10 минути също с градски транспорт е и плажът. Сравнително голяма зелена територия с палми, цветя по басейн и отново в този така класически стил, за който сме свикнали да си представяме, когато чуем Санторини. Антина Суиц Хотел енд Спа 4 звезди Супериор, следващото предложение отново се намира в северния курорт, ако може да го наречем така, в близост до Камари, с невероятна гледка към Камари и Егейско море. Самия хотел се намира в по-високите части, смисъл в така в подножието на хълма, който разделя Периса и Камари. Има интернет по стаите, в общите части няма такъв. Два ресторанта, един бар и разполага с доста богат спа център. Виждате къде се намира самия хотел, тук в подножието на планината, в хълмовете. До плажа отново се стига с градски транспорт, като преди COVID имаше възможност и имаше организирани шатали на известен диапазон от време през деня, но в момента това нещо е преустановено, докато не се разреши цялата ситуация с COVID. Което кога ще стане, не е много ясно. Само, чувам ли се и аз? Чува се, да. За този хотел искам да спомена Антинея. Той не е далече, той е точно по планината Месовоно и някъде 5 минутки, 10 максимум, 10 е много, е пеша до плажа, т.е. няма нужда от шатали. Така че не е проблем, хотел е много хубав, реновиран е под самата планина и от него, зад него започва една пътека нагоре в планината. Първо започва шосе,
Това шосе води до античния град Архея Тира, с кола догоре за 5 минутки, а пеша е 20-30 минути качването, а от шосето има една пътека, по която се качват туристите. Това е за малко екстремни туристи, нали, с такива желания, но се стига по тая пътека до един храм на 190 метра височина, горе-долу половин час е ходенето пеша, но има пътека с парапети, с стълби, не е опасна, но е много стръмно. До този храм, Злодохо Пиги се казва, това е храм от 18 век, който е построен пред малка пещера, 25 метра дълбока пещера, и това е единственото място на Санторини, където може да има прясна вода. Т.е. на Санторини водата се произвежда има такива специални централи, които преработват морската вода. И не е хубава за пиене, затова е хубаво туристите да знаят да си купуват минерална вода, да наречитат на водата на чешмите. Но там е единствената вода, даже местните казват, че това е светена вода. И е много хубаво, който е в този хотел, пък и да не е в този хотел, да е в курорта Камари, туристите да си направят такава разходка, няма да съжаляват, невероятно красиво място, а е най-хубаво да се качи сутрин човек, когато е изгрева, тъй като курорта Камари се намира на източния бряг на Санторини, оттам се открива невероятна гледка към изгрева и към съседния остров Анафи. Това е относно този хотел, исках да спомена само. Благодаря ви. Следващия хотел, Атлас Бутик Хотел 3 звезди, супериорен бутиков хотел на около 60 метра от плажа на Камари, в центъра на курорта. Отново имаме просторни стаи, открит басейн с безплатни шезлонги, бар на басейна и голяма и зелена градина. Като цяло, освен ако не е посочено в описанието на хотела, че разполага с частен плаж, това ще рече, че ползват обществените плажове, които са общо достъпни. На всички обществени плажове има така наречените свободни зони, където хората могат да отидат просто с една кърпа да си хвърлят и да не трябва да плащат абсолютно нищо, но ги има и зоните, където са с чадъри и шезлонги, където със сигурност трябва да се заплати, да се заплатят такива чадъри и шезлонги. Ето малко снимки от хотела. Отново бяло-синята тематика се запазва. Следващия хотел, или по-скоро апарт хотел, Dolphin Apartment 3 звезди, стандарт. Отново на брега на морето, бежишен интернет на територията на целия хотел, два ресторанта, един бар и е в близост до търговски зони и зони за забавление, като цяло отново се намира в централните части на курорта Камари. Малко снимки от самия хотел, тук снимки от черния плаж. Следващото хотелче е Ирис Бутик Хотел. Наскоро реновиран, на около 100 метра от плажа, бутиков лукс, безплатен Wi-Fi в стаите и в общите части и си разполага с един бар и един ресторант, където се сервира закуската. Голяма част от хотелите са с максимално изхранване закуска. Ако има посочено в офертата, че има възможност да се доплати за халфборд или за фулборд като максимално изхранване, има. Ако не е посочено такова нещо, значи са си единствено и само с варианта за закуска. То малко снимки от самия хотел, от ресторанта, където се сервира закуската. Сравнително, както споменахме, малки като брой стаи хотели, но с широки стаи и по-голямата част от стаите са с невероятна гледка към морето, към плажа. Цяло наистина добро, наистина едно място, където може да си изкарате уникално, с невероятни гледки по всяко едно време, както и в хотела, така и по време на самите екскурзии. Следващия хотел, Камари Blue Boutique Hotel 3 звезди, намира се на около 20 метра от плажа в курорта Камари, на 5 км от летището. Като цяло всички хотели са с изключително кратки трансфери. Хотела се дава възможност за найми на велосипеди и автомобили, модерно обзаведен с широки стаи, ресторанти, бар и
Както споменахме обаче, намира се в централните части на Камари, което ще рече, че на пешеходно разстояние може да се намерят абсолютно... В смисъл, туристите ви могат да се разходят, да седнат на някоя таверна, да изпият някое кафене, някое кафе в множеството кафенета и разбира се малко шопинг терапия, не е навредила на никого. Ето снимки от самия хотел, тук виждаме плажа, който се ползва, закуската, част от стаите, които се предлагат. Следващото хотелче е La Mer de Luxe, хотел на спа 5 звезди Лукс. Елегантен и модерен хотел, отново с класическата цикладска архитектура, в центъра на Камари, на 50 метра от плажа. Три ресторанта, бар, три открити басейна. Тук целият хотел е една идея малко по-голям за стандартите на Санторини, разполага с луксозен спа център, като тук може би по-важното, което трябва да знаете, че хотела е adult only, на adult only концепцията, от 16 години лица не се допускат и няма как да се правят резервации за 2+1 и така нататък. На 5 км от столицата Фира, който желая, може да се разходи до там, да си даме автомобил. А и ние го имаме като допълнителна екскурзия, така че тук виждаме част от стаите, изгледи от хотела, басейна. Виждате, че стаите наистина са такава с по-интересна архитектура и по-интересно обзавеждане. Виждам спа центъра, виждам едно джакузи. Интересно място за престой. Следващия хотел, RK Beach Hotel 4 звезди Супериорен. Общо заето поредният от хотелите ни, които се намират на брега на морето, на самия плаж, в централните части на Камари и до него има изключително много от ресторанти, таверни, барове, магазини. Отново се запазва цикладския стил, архитектура и стаи. Разполага си с ресторант, бар и открит басейн с безплатни шезлонги и доста вътре в самия басейн. Така отдалено има и джакузи зона и също така безжичен интернет на територията на целият хотел. Малко снимки. Като цяло повечето хотели, колкото и да се опитвам, ако не пишат имената на хотела отгоре, е възможно да ги объркам, тъй като те са, да не ги нарека еднотипни, но си приличат доста. Едно от по-новите допълнения като хотели. Това е Rose Bay Hotel 4 звезди Супериорен. Малък хотел в традиционният цикладски стил, разположен е отново в Камари. Състои се от няколко двуетажни сгради с голяма зелена територия помежду им. Има голям плувен басейн, плюс разбира се малко палмови дървета или палми. Има Wi-Fi на територията на целия хотел, голям басейн с прясна вода, открит ресторант и бар до басейна. Виждате стаите, виждате отново как изглежда, сравнително идентично изглежда с предишните, част от предишните хотели, които показахме. И последният хотел, който предлагаме в нашата листа, е Синторини Палас Хотел 4 звезди, Супериор по нашата категоризация. Това е първият хотел на острова, като той е разположен до скалата Калдера с гледка към вулкана, а намира се в близост до столицата Фира. Реално погледнато, това е един от хотелите, който е по-далече от... по-далече от плажа. Тук вече говорим за 10-15 минути. Мисля, че ако греши и водове поправи. Около кола. До самия плаж. Но
разполага с паркинг, Wi-Fi на територията на целия хотел и наистина от него се откриват невероятни гледки към залива и като цяло наистина с изключително добро качество на предлаганата услуга. Тук виждаме как изглежда и самия хотел наистина е наскоро реновиран. И добро предложение за една добра почивка в Санторини, на Санторини. И като цяло, вече преминаваме към допълнителните екскурзии. Някои от нещата, които може би вече сте свикнали да асоциирате с допълнителните екскурзии, предлагани от Абак, всичките ни екскурзии са с водачки от българска страна, където е необходимо, имаме винаги местен лицензиран екскурзовод, разполагаме и ползваме луксозен транспорт, като цяло и предоставяме абсолютно всички. Ако за определена екскурзия има нужда от или в момента няма, но се въведат някакви мерки във връзка с COVID, предоставяме абсолютно всички необходими документи на място и като цяло за всяка една дестинация разполагаме с топ екскурзоводите, които предлага българският България като цяло. И тогава се давам думата на Иво да каже по някоя дума за екскурзиите. Да, благодаря. Благодаря. Искам само да допълня за хотелите. На Санторини е традиция, когато казваме реновиран хотел, всяка година хотелите се реновират и се освежават. Най-малкото, че се боядисват стаите, хотелите. Хотелите са на много висока цена, т.е. туроператорите плащат много за тези стаи и собственика на хотела не може да си позволи лукса да даде един занемарен хотел с улющени стени и стаи. Всичко се реновира, всяка година се боядисва пресно и всичко изглежда много свежо. А това за архитектурата, това е типичната цикладска архитектура, има навсякъде по хотелите, не само по хотелите, и по други сгради, и типичното е отгоре, като влезете в стаите и погледнете нагоре тавана, много често може да видите в стаите, тавана е заоблен, ъгли няма никъде, или на повечето стаи не се слагат, не се правят ъгли, а е заоблено, казват, че по този начин се чистило по-лесно, но това е типичната старата цикладска архитектура. И всичко е, разбира се, в тези свежи нюанси, бели, светло-сини, кремав цвят, сив, светло-сив цвят, така че това е навсякъде, ще го видите по хотелите и всичко е ново, свежо и излъчва едно удоволствие, едно приятно усещане. Много често стените ги правят с една специална мазилка, която като я пипнеш, излъчва една мекота. Много често казвам като бебешко дупе, нали? И само 6 майстора в целия Санторини правят тая мазилка и собствениците на хотелите си записват часове много по-рано, за да дойдат да им правят тия мазилки. Куполите отгоре на църквите, тия сини куполи, също са направени с такава мазилка, гладка и хубава. Сега относно екскурзиите. Сега започваме с първата екскурзия, която е списък. Обзорна екскурзия. Пирго, столицата Фирай, Меровигли. Ще говоря малко по-бързо, тъй като не разполагаме с много време. Но първото място, което се посещава, град Пиргос. Град Пиргос, сега тук не е написано, но с Пиргос се прави и манастира пророк Илия. В общи линии екскурзовода преценява как е времето, но е хубаво да се направи, тъй като манастира се намира над град Пиргос, горе-долу на около 5 минути с автобус догоре, на най-високата точка на остров Санторини. Това е планината пророк Илия и манастира, така се казва, 567 метра височината. Като ходенето до там е с автобус, спира се отпред, има паркинг и вече пеша се влиза в самия манастир. Манастир със стара история на около 300 години, 1711, двама братя започват да го строят. Мъжки манастир, има шестима монаси. Гледката е невероятно. Там се открива гледка към целия остров Санторини и в южната, и в северната част. Така че е хубаво да се направи заедно с град Пиргос или при някои от следващите екскурзии. Това допълнително ще се уточни, но манастира е важно място за посещение по време на екскурзиите на остров Санторини. Град Пиргос, той е бил, казват много често местните пиргоскалисти,
тъй като това е името на една от петте крепости, построени от латините на острова, построена през 15 век. Крепостта е сравнително добре запазена и частично реставрирана след земетресението. Още се виждат места, където земетресението е нанесло много сериозни поражения, не са реставрирани в крепостта и сградите около нея, но посещава се задължително. Град Пиргос е бил за около 100 години столица през 18-19 век, столица или главен град на остров Санторини. Малко по-късно местните решават, тъй като той е далече от морето, да премества столицата в днешния град Фира. Така че Пиргос запазва своята красота, своята архитектура от времето, когато е бил столица, с крепостта Пиргос Калисти, с красивите църкви, с най-високата църква на най-високото място, посветена на Пресвета Богородица. Всъщност Пиргос има около 50 църкви и параклиси, а като цяло на Санторини има над 350, вече бройката наближава 360 църкви, параклиси и манастири. Това подчертава вярата на местните, вярата в светците, в Исус Христос, Божията майка. Всъщност те са им и опората в ежедневната борба с тежката природа. Там, знаете, вулканите, земетръсна зона е. Знаете, че има сериозен проблем с водата, смисъл, че няма вода, няма извори. Това свързано с водата, само да допълня, че тока се произвежда от две електроцентрали, водата също се преработва чрез ток и затова и тока, и водата са много скъпи на Санторини. То всичко е скъпо на Санторини, но водата не става за пиене, както подчертах, но са направени едни дълбоки сондажи, около 200 метра, които изкарват една вода, която също не е хубава за пиене, но пък е подходяща за поливане. И заради това започват местните лозари да правят лозя, които са като в България, с редове, с колци и с телове, за да си дигне добива на това лозе, като се напоява. Правят капково напояване, докато в момента или преди по-стария добив, отглеждане на лозя, е по начин, който е много интересен, само на Санторини може да се види. Смата се оформя като венец, като гроздето стои по средата, а отстрани се шумата на гроздето, която винаги сутрин има влага, има много изпарения от калдерата, от морето, винаги има влага, като по този начин гроздето се напоява, но добива е много нисък, около 200 кг на декар, което кара местните да търсят различни начини по-съвремени да дигнат този добив. И така продължаваме за град Пиргос. Пиргос е едно място, което е хубаво да бъде посетено на връх Великден. Има един много интересен, празник, който е свързан с град Пиргос. Празнува се много тържествено, като подготовката започва около седмица по-рано. Местните младежи и мъже нареждат малки кутии, представете си кутия за боя около 1 кг, ги нареждат празни кутии на всички равни места в град Пиргос, а той е построен на един хълм, на крепостта, на къщите, навсякъде, и ги пълнат, последния ден ги пълнат със смес, запалителна смес, слама слагат, масла слагат, и вечерта в 9 часа, точно на разпети петък, малко преди Великден, гасят лампите в целия град Пиргос, и всичките тия фенери, тия кутии се запалват. И целият хълм грейва, започва по този начин едно литийно шествие, да започнат да бият камбаните, и от най-високата църква, посветена на Пресвета Богородица, която е вътре в крепостта Пиргос Калисти, тръгва литийно шествие с иконите, с кръста на Христос, с плащеницата, както и казват местните, Питафиус, покрита с много цветя. И това литийно шествие обикаля с тържествени песнопения, обикаля целия град Пиргос, спира пред всички църкви, бият се камбаните и стига до центъра на града. Хиляди посетители има на това изживяване. Аз лично два пъти съм присъствал, много интересно. Дигат високо носилката, който успее да
се промъщи отдолу носилката с плащеницата, хвърлят цветя, изобщо много тържествено и много интересно. Това е важно за град Пиргус. Но е хубаво да се отдели повече време при разглеждането на град Пиргус, поне час, час и нещо свободно време, за да разгледат туристите Пиргус. Има още други красиви църкви, Света Теодосия, една църква, която се казва Теотокаки, малка красива църква, посветена на Пресвета Богородица от 10 век. Тя е отгоре в крепостта. Има малки католически църкви, тъй като споменавам католически. На остров Санторини в момента има много малко, горе-долу около 15 католически църкви и един католически манастир и около 150 души католици живеят на Санторини. Повечето преобладават православните с църквите, с манастирите. Това е по-почитано още от едно време, въпреки пристигането на латините на острова. Не са успяли да превърнат острова в католически. Местните запазват религията си. След Пиргус се отива в столицата Фира. Столицата Фира, главен град. Пиргус има около 1000 души население, Фира има около 3000 души, 3500 души население. Главен град, това е един от четирите така налечени линейни селища, тъй като са в една линия по ръба на калдерата. Това е Фира, Фиростефани, Имеровигли и Ия. Това са най-красивите места, тъй като там е вече гледката към калдерата. Столицата Фира има много за разглеждане, много за посещение, много за снимки. Там е музея, праисторическия музей, който е всъщност всичко разкрито при разкопките в праисторическия град Пакротирис, изложени в този музей. Там е археологическия музей, там е католическия манастир Санта Мария ди Сиена. Той е всъщност единственият католически женски манастир, но вътре не се влиза. Той е между Фира и Фиростефани в така наречената Франко Махала. Това е католическата част на Фира. Изобщо има много красиви места за разглеждане. Оттам тръгва лифта, слиза додолу, но има и вариант за слизане пеша или качване до пристанището. 588 с стъпалата. Може да се слезе с лифта, се качи пеша или с магара или обратното. Магарата слизат надолу-нагоре. Плаща се за цялото това удоволствие, разбира се. Изобщо в Фира остава най-много свободно време на туристите за разглеждане по време на тая екскурзия. Преди столицата Фира обаче ще има посещение в град Имеровигли. Той всъщност се намира по-високо от Фира на калдерата. Фира е горе-долу на 250 метра на морско равнище. Северно от Фира е Фиростефаните. Всички са свързани тия градчета. И северно от Фиростефани е Имеровигли. Той е около 350 метра на морска височина. Лично за мен Имеровигли е най-красивото място на Санторини. Както обичам да казвам, това е перлата на Санторини. Много красиво място. Там екскурзовода, съответно представителя на Абакс, води туристите, показва им, разглеждат, правят снимки, разбира се, по ръба на калдерата, стига до църквата Свети Георги, сравнително нова църква от 1960-та, но тя е построена върху едно място като нос, така изнесено в посока калдерата и се вижда много красива гледка южно и северно от Имеровигли към калдерата. Много красиви снимки се правят там и разбира се, към една скала, където е бил построен през 1207 година, когато идват латините на острова, замъка Скарос. Той е разрушен 1650 година след изригването на вулкана Колумбус, т.е. замък Скарос. В момента са руини, но тая гледка е много красива и се открива от това място на църквата Свети Георги или Агиус Георгиус на гръцки. Има и други места за снимане, както църквата Възкресение Господне, както църквата Панагия Малтеза, Малтийската Богородица, но там всичките тия истории и легенди, екскурзовода ще ви ги разкаже или ще ги разкаже на вашите туристи, така че да имат максимално пълна представа за Имеровигли. Но мястото си заслужава да бъде посетено. В Имеровигли се намира единствения женски православен манастир на остров, казва се Агиос Николаос, Свети Николай. Това е относно първата екскурзия. Повече не искам да навлизам в подробности. Следващото по списъка виждам таверна Димитрис. Тази таверна е много приятна. Много. Аз съм ходил над 100 пъти, може би, в нея. С много хубава програма. Местните хора, собствените, са се погрижили за самата обстановка. Много луксозно е направено всичко вътре. Програмата е интересна, богата, с чупене на чини, с танци, с хубава храна, питиета и така нататък.
Тази таверна Димитрис се намира в Камари, на края на Камари, т.е. пътуването, ходенето до там трябва да стане с градски, т.е. не с градски, с организиран транспорт от туроператора, тъй като туристите иначе не могат да стигнат, не могат да я намерят, че се объркат, не могат и да се приберат после по тъмното, така че само с транспорт, но това е организация на Абакс, която ще бъде направена, струва си посещението на тази таверна Димитрис. След това, Емборио, Мегалохор и Месаря. Сега тия три красиви места могат да бъдат съчетани с Периса. Те са горе-долу от към южната част на острова. Могат да бъдат съчетани с Периса, където да отидат туристите и на плаж. Южната част, Периса, точно под скалите на планината Месовонос, се намира един от най-хубавите плажове на острова. Много хубав фин черен пясък. А точно там се намира и една красива малка църква. Това е църквата Агия Ирини или Света Ирина на български, Агия Ирини на гръцки. Църква, която е византийска църква, построена двукоравна базилика, построена през 5 век след Христа. Като 13 век, когато идат венецианците, легендата гласи, че първата църква те акостират там на този бряг. И първата църква, която виждате, тая църква Агия Ирини, Света Ирина. И затова дават името на острова Санта Ирене. На стари венециански карти може да се види този надпис Санта Ирене или оттам идва Санторини. А местните казват на острова Тира. Това е било старото име. Това е бил водача на спартанците, които идват 8-9 век преди Христа, заселват се на острова и построяват античния град Архея Тира, за който ви споменах преди, когато говорихме, че една Камари може да стигне до там с кола. Струва си да бъде разгледан и той, но това не влиза в нашите туристически програми. Който иска си го прави индивидуално, самостоятелно. Но Тира е едно от имената на Санторини, което местните също споменават и до днес. Там може да се отиде в Периса. След това се отива в град Емборио. Той е на около 5 минутки с автобус от Периса. Какво е важното за Емборио? Емборио е едно от големите градчета на Санторини, има към 2500 души население, но най-важното и интересно за него е една от петте крепости, построени от латините на острова през 16 век. Крепостта на Емборио е много добре запазена, като вътре самата крепост и около нея има много къщи изградени и до ден днешен живеят местните. То вече е малко като хотелска част, дават на туристи под наем тези къщи, тъй като е много красиво и живописно мястото, свързани с малки мостчета, тунелчета, стълбички тесни, всичко е много миниатюрно, тъй като едно време не са разполагали с голяма жилищна площ и колкото са могли са строили и са правили, но днес това е голяма атракция. Та това се посещава като малка приказка крепостта на Емборио. Задължително трябва да бъде посетена тая крепост от всеки гост на остров Санторини. Другото място за посещение е село Мегалохори. Там автобус остава туристите в единия край на селото и водача ги води. Пеша през цялото село се минава, разказва им, показва им две красиви църкви. Едната е светите безсребърници Козма и Дамян, другата е точно в центъра, посветена на Пресвета Богородица. Център спират за снимки, някой път, когато има време и за кафе. И от другата страна автобуса ги чака и ги кара по-нататък по туристическата програма. Следващата спирка е Месаря. Месаря се отива в старата част на Месаря, като там трябва да се акцентира на няколко неща. Първото е старите пещерни къщи или както им казват местните и поскафа спития. Почти на целия остров има такива и поскафа подземно пещерни къщи, направени като в пещери. Като там в старата част на Месаря могат да се видят и се снимат такива къщи. Има ги в Мегалохори, разбира се. Друго, което интересно се види в Месаря, е къщата на един богат местен търговец и производител на вино, казва се Аргиро. Тая къща в момента е паметник на културата, музей. 1985 е реставрирана лично по нареждане на Мелина Меркури, която е била министър на културата и е обявена за паметник на културата и за едно бижу, което е за остров Санторини. Реставрирана е много добре, много красиви вътре рисунки по таваните, по пода, с красиви запазени стари мебели. Това е музей, който се посещава, но повече от 10-12 човека не могат да влязат вътре в него, тъй като не разрешават, но се плаща билет, се влиза и се разглежда. Т.е. когато някой иска да го посети, може да отиде самостоятелно или организирано, зависи как е
възможността. Друго, което е интересно за месаря, това е църквата Свети Димитър. Свети Димитър, построена 1148, много красива църква, с страхотен дървен иконостас, красиви икони вътре, но повечето пъти, като отидат туристите, тя е затворена. Тя отваря само неделя, когато има литургия. Т.е. ако се впадна екскурзията до там, може да се погледне вътре и е отворена, или когато има някой голям църковен празник. Така, относно тази екскурзия, приключваме залеза в Ия. Продължаваме залеза в Ия. Ия е най-северозападната точка на Санторини. Това е място, което е много рекламирано, много е красиво, много интересно, но става голямо стълпотворение. Т.е. изсипват се хиляди туристи вечер да гледат залеза. Аз винаги, като съм ходил на Ия с туристи, съм искал или съм акцентирал не върху залезите. Залезите, където и да погледнеш в западната част на Санторини, от към калдерата гледаш залеза. Но там залеза е хубаво да бъде съчетан с архитектурата на Ия. Т.е. да се отиде поне час и половина-два по-рано. Да се разгледа Ия, да се видят тези прочути и по-скафаспити подземно пещерни къщи, вкопани в по-скоро на калдерата, като в пещери, да се види целият квартал от така наречените капетаноспита, капитански къщи, къщи на корабособственици и капитани на кораби, построени в неокласически стил през 19 век, къщи на по два етажа, по-модерни, нали, сравнително с тия пещерни къщи, да се види крепостта Свети Никола, построена 1480, една от петте построени от латините на острова. Изобщо да се види цялата красота на Ия в светлата част, защото като дойде залеза и после се стъмва и вече туристите се качват да се прибират по хотелите. Затова винаги е хубаво да се отиде по-раничко в Ия, да се разгледа цялата тая красота, но Ия е на 120 метра над морско равнище. Докато Тимеровигли, ви споменах, че е на 350 метра, т.е. гледките от Тимеровигли към залеза и към калдерата са много по-красиви, тъй като по-високо се гледа. Долу по тия има две малки заливчета, пристанища, те плажове едно време са били, но използват се като пристани. Едното се казва Армен и другото Амуди. До едното се стига с кола, додолу има път направен, до другото с 288 стълби. Долу до пристанището има. Така че има какво да се гледа, да се направят страхотни снимки. Цените навсякъде за храна, за кафета, за сувенири в Ия, пък и на другите места в Санторини са високи, но това е Санторини. Всичко е много по-различно от другите места на Гърция. Така, прибирането става късно вечерта. Евентуално гледа се да се съчетае с вечерите, т.е. ако тези от туристите, които имат вечеря, да успеят да си хванат вечерята, ако не успеят да я хванат, се осигурява сух пакет, всичко това организация на туроператора и се прави перфектно. Продължаваме. Екскурзия скоро до вулкана. Аз се притеснявам, че няма много време, колкото стана 12 часа. Теди, какво правим? Продължаваме? Да, продължаваме си, както си ще си минем през екскурзията. Да. Екскурзия скоро до вулкана. Тази екскурзия е целодневна. Автобуса горе-долу около 9 часа, 9 и нещо, събира туристите от хотелите, кара ги, това е трансфер до пристанището, Атинео се казва пристанището, около 10 тръгва кораба. Кораба първо отива долу под столицата Фирал, там също взима туристи и оттам отива на остров Неа Камени. Това е един от двата вулканични острова, образувани, казах ви, следствие на вулканични изригвания през последните 2100 години. Оттам слизат туристите по една пътека, дълго около 1500 метра, се качва до най-високия връх, 127 метра, Кинг Джордж се казва, всъщност там има активен вулкан, активен вулканичен кратер. Като казваме активен вулканичен кратер, не значи, че има потоци от лава, просто вътре в самия кратер има процепи, има дупки, от които излиза пара и мирише на сяра, и като се разкопа отгоре почвата, на 15-20 см, става топло, това значи, че вулкана работи. Разбира се, целият този остров е накичен с датчици, които се следят денонощно от екип вулканолози и сейзмолози, тъй като се посещава от хиляди туристи дневно и да бъде обявена за безопасна туристическа дестинация. Местен водач, който е на кораба с туристите, качва групата догоре, показва им, правят снимки и след това слизат горе-долу, отиване и връщане, часи 20-30 минутки, отдолу от пристанището до кратера и обратно. Не е лесен преходът, т.е. който има проблеми с краката,
е хубаво да пропусне това качване, но може да седи на кораба, да пие бирички, да чака другите да слезе. След това кораба отива в следващия остров, който се казва Палякамени. Има малък залив, наречен Свети Николай, с топли вулканични извори. Който иска, кораба спира за около половин час, който иска и може да плува, тъй като кораба не влиза в самия залив, спира в началото на залива, тъй като ще заседне, който иска скача, плува, влиза в залива, горе-долу половин час. След това кораба продължава за съседния остров Тирасяк, който ви каза, че е един от двата населени острови в района около Калдерата. Там, ако стира в едно малко красиво пристанище, казва се Курфу, свободно време за хапване. Таверни с рибни специалитети, с калмари, октоподи и рибки, каквото се сетите. А който иска, има стълби, които са около 300 стълби, нагоре се качва по склона на Калдерата до едно малко селце, казва се Манолас. Това е едно от селцата, които са на остров Тирасия. Като цяло на Тирасия живеят около 320 души, малко остров, че с малко население, но който иска да види архитектурата, да се качи догоре. Но повечето, така мое лично мнение, сядат по таверните, хапват, пиват, докато дойде време за потегляне. И след това кораба се прибира към пристанището, автобуса чака горе-долу около 5-5.30-6 се прибират туристите в по хотелите. Така, това беше относно тази екскурзия. Остана още една екскурзия. Южно Санторини. Акротири, червен плащ, музей на виното и дегустация на вина. Сега в тази екскурзия да се вкара Парис заедно с плажа, тъй като тя е целодневна, на другите места няма как да се опътни толкова много времето, а е хубаво на плажа в Парис да се отиде. Акротири е праисторическия град, който е открит в южната част на Санторини. Всъщност е обявен за гръцкият Помпей. Защо Помпей? Защото е открит като Помпей, затрупан от лава. Следствие на разкопките, проведени, започват 1967 от един известен гръцки археолог, професор Спиридон Маринатос. И той открива горе-долу около 14 декара от този град, но на сондажите, които са направени от специалистите, археолозите, доказват, че града има около 200 декара площ и около 30 000 души население. 13 декара в момента са покрити. В една голяма зала се влиза, плаща се допълнително билет, беше преди 14 евро. Разглежда се, самостоятелно всеки влиза си го разглежда, прави снимки без да пипа нищо, тъй като е запазена архитектурата. Всъщност туристите вътре ходят между старата архитектура. Архитектура на минимум 3600 години. Казвам минимум, защото като са направили разкопките специалистите, откриват много дебел пласт, културен пласт, и установява, че там имало поне 1500 години живот преди изригването на вулкана. Значи има неща запазени на 5000 години. Не запазени, те са реставрирани, но е много красиво да се разгледа, да се заснеме. Намерени са много артефакти, намерени са уникални стенописи. Тия стенописи са изложени в праисторическия музей в столицата Тира, както и в музея на цикладското изкуство в Атина, както и в музея Бенаки в Атина. Много артефакти, като керамика, като малки статуетки, като накити. Всичко е много, много интересно и е хубаво да се види. Това е в Акротири, праисторически град в Акротири. Близо до Акротири се намира червения плаж. Всъщност червения плаж, всичко е червено. Червени скали, червени камъни, червен пясък. Това са пак вулканични скали, просто има по-високо съдържание на желязо. И затова е червен. Хубаво, красиво място, романтично, да идеш да направиш снимки, може да слезеш и до самия плащ, тъй като пътеката стига малко над него, който иска слиза додолу. До там се стига и с корабчета от Камари и от Периса, и с автобус, който кара туристите, или с коли, има паркинг голям, до червения плащ. Има малки магазинчета за сувенири, тавернички, кафенца и така нататък. Това е относно червения плащ. След това се прави, дали след това или преди това, това се уточнява, нали, по време на програмата, но има и посещение на музей на виното и дегустация на вина. Музей е много интересен, струва си да бъде посетен. Аз съм ходил десетки пъти. Казва се Коцуянополос, направена в една пещера, подобна на лабиринт, дълбока между 10 и 12 метри, дълго в тунел, дълъг около 300 метра под земята. Като всеки турист получава едно устройство като аудиогид, което си е настроено на български език, и пред всеки експонат, те са 24 експоната, мисля, че бяха вътре, спира, натиска копчето, номера на експоната, и чува на български език обяснение какво представлява този експонат. Като музея показва горе-долу около 300 години
от историята на винопроизводството и живота на винопроизводителя на Санторини, горе-долу от 17 до 20 век. Много интересно място. След това се прави дегустация на три от най-качествените вина, които се произвеждат във винарната Коцуянополос, като трябва да акцентираме на две вина. Едното се казва Винсанто. Това Винсанто се прави от три вида бяло грозде, асиртико, което е най-популярното бяло грозде, горе-долу около 80%, айдани и афири. Като технологията е много интересна, това грозде, което се събира, гроздобера почва горе-долу около 15 юли и до края на септември месец. Това грозде, което се събира, се слага на специални мрежи за около 2 седмици, да се получи дехидратация, остава само стафидата, остава само захарността и горе-долу от около 5 кг стафиди се прави една бутилка, която е 500 мл, такова вино, Винсанто, и е много-много вкусно, без никакви подобрители, без никаква захар. Другото хубаво вино, което се прави при тях и само при тях, Винсанто се прави на целия остров, включително и монасите горе в манастира Пророк Илия прави Винсанто, но при тях правят в този музей Камаритис, в този музей Коцуянополос, правят и вино Камаритис, което е с три вида бяло и три вида червено грозде. Уникално вино, горе-долу около 30 евро е приблизително една бутилка от това вино, но се прави дегустация на три качествени вина, включително Камаритис и Винсанто, и туристите остават много, много доволни. Това е, дами и господа, мога да говоря много за Санторини, но знам, че разполагаме с ограничено време, затова благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, питайте, ако с нещо мога да съм ви от полза, ще бъде удоволствие за мен. Благодаря ви още веднъж. Колеги, с това приключихме с презентационната част. Сега, ако имате някакви въпроси, може да ги зададете в чата или да се включите. И